Здравейте, скъпи сладурчета! Очаквахте ли ме? Дядо Коледа малко закъснява, защото тук имаше малко проблем с еленчета, докато паркираме. Седнете, скъпи сладурчета, седнете! Вие знаете кой съм аз, нали? Най-истинският дядо Коледа, който е дошъл тук при вас. Да. Може. Ще има подаръци за всички. Затова няма да се притеснявате. Аз за това съм тук. Сега ще седна при вас и ще си поговорим малко. Ще отида във всички градини по цял свят и ще дам подаръци на всички деца. Затова вие не се притеснявайте. Всичко ще бъде наред. Как карахте тази година? Добре! Сигурни сте? Да! А бяхте послушни? Да! Папкахте? Да! Научихте нови песнички и стихотворенията на поздрави тази година, да? Да! И какво сте подготвили като поздрав за мен, Снежанки? Какво са подготвили тези красиви чудесни деца? Много хубаво пеят. Много хубаво пеят? Имате хубава учителка по пеене. И по пияно. Ами ще вземеме в къщата на дядо Коледа да учи чуджетата да пеят. Пусти да име да отидем в Клавия. Не я пускат. Те сигурно, защото много те обичам. Много ги обичам. Избери си дядо Коледа с какво да те поздравим. Стихче или песен? Дядо Коледа обича и стихчета, обича и песни, обича и децата да танцуват. Всичко, което се подготвили като програма. През комина ще дойде новата година. Кой каквото си сънува, краяме тя ще му дарува. На кратеричката бъдени, на заедно моркови големи. На мен кукла за другаче, за теб шарена пухач. Спи някой идва през комината, ви е новата година. Добре, браво, хареса ми. Само че аз имам предложение. Има ли други стихчета? Да! Ама пак така ли ги изпълнявате ансамблово? Изненадващо. Нямате самостоятелно да ги изпълнявате? Нямате. Защото дядо Коледа има идея, те, които изпълняват до него, обърнато, за да могат да се направят хубави снимки и другите да го виждат. Но както вие сте подготвили, така ще се съгласи дядо Коледа с вас. Снежанки, тези деца са много красиви. И много послушни. Виж как са седят, слушат. Имаме даже една кандидат принцеса. Много красива, с коронка, като теб. Страхотна елка. Аз имаме тук, всичко си имаме. Добре, да чуем и друго. Какво сте подготвили? Кой? Иликето нам ще Тя по Снежанка.
изпълняват тези чудесни песни и стихотворения. Дядо Коледа е гледал много детски програми, но тази тук като че ли много ми харесва. На те харесва ли ти? Много и много песни знаят. Много? А дали имат още? Още много! Още много? Да си запаси дядо Коледа с търпение. Имат и за джуджета? Да. Добре. Днеска снежно леко лето. Снежно весело звъни. Звън от сребърни звънчета. И да бързите шини. Цяла нас не сте да мигне от далечната земя. Чакаме да ни пристигне най-голямата хина. В нея цял кучук от злато иде с весело лице. Той го казва. Казва. Казват бил го борщ, чисти сиги, весели очи, а в джеба му маниста златни сребърни парички. Не съм го видял, че всяка Коледа така върви. Го чакам, а все пак не се. Браво! Още едно чудесно ансамблово стихотворение, специално за дядо Коледа Снежанка. Сигурно имате други песнички. Сега ще те. Добре, с удоволствие ще ги чуем. Песечка за балона, защото и дядо Коледа много обича балони. И всички деца също много обичат балони. Браво, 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 браво. Пеят коледни свещички, греят чудната ока, пеят огнените птички, пеят благославят всички Рождеството на Христа. Майчина целувка буди мили розбички от слън. Бели ангелчета пеят и камбанчите рулей. Снежна утрина нова, диназъм! Браво, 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 браво! Тези деца според мен са вундеркинди. Малки геничка. Всичко знаят. Сега, ако ме изненадате с един танц, направо бъде върха. Няма място, бе, дядо Коледа. Имате ли танц, деца? Нямате? Сигурни сте? Айде, спеем песен. Айде, спейте песен. На песента. Айде, може на песента да пеем или да танцувате. танцуваме? Така очакваме. Поредието, докато чакаме всички заедно. И на микра и когато изкаха
Връбче, сега. Добре, ще чуем тази мъж. Тази песен. Знам, че тя беше любима, когато беше и песен. Сега искам да ме survivor. Добре. Има ли място по отзад? Добре, заповядайте тук. Ето тук заповядай, приятелю. И така лекичко удреш. Здрава гърдина. Сладен глас на милята, сладък плод за децата, вечен мир на земята. Благодаря, деца. Благодаря, деца, за сурвакането, за хубавата програма, която ми изнесохте. Наистина съм много щастлив и доволен, че сте се подготвили толкова добре в това хубаво училище. Сега, Снежанка, следва най-хубавия момент за децата. Това са подаръците, които са подготвили бюджетата от моята фабрика. Подаръци. Само ще помоля всички деца едно по едно да идват, за да мога да им ги давам и да си направят снимка с мен, как им давам подаръци. Готови ли сте? Добре. Ето първият подарък от моите джуджета е за Никол. Никол, заповядай. Честита Коледа. Там гледай в камерата. Клани подарък. Подаръка е за Вики. О, Вики, добре. Ето, гледай.